Сега искаме да чуете Ивайло Динев, един от организаторите на окупацията на Су. Благодаря ви, че сте тук. Днес е деня. Днес е деня да си върнем България. България на нормалните хора. Днес е деня бъдещето на страната да бъде за хората, а не за олигарси, мафиоти и някакви провокатори, като тези, които сутринта се опитаха да разбият Софийския университет. Здравейте, българи! Благодаря ви, че откликнахте на нашия принос, на нашия призив. Чува ли се така? Здравейте, българи! Зад нас в момента седи олицетворението на морала, не на политиката. Тази сграда и преди е сваляла недостойни управленци и искам да ви напомня, че първият човек, който беше освиркан от студентите от Софийския университет, цар Фердинанд, завърши доста печално политическата си кариера. Този прецедент се е повтарял много пъти след това и в момента може да видим рязкото противопоставяне. Зад нас е символа на морала. Цяла България вижда в тази сграда идеала, а срещу нас е символа на корупцията и на проваления преход от последните 23 години. И днес България трябва да избере дали да застане от тази страна или от другата страна.